Кажи сега за кой донес тази паница? Тази питка за кой донес? За здраве. За здраве ли? А? Как кажи сега? Какво да кажа? Как мина сега срещата? Перфектно. Мислиш, че имате някакви шансове? Естествено. Винаги. Е, така се ловят шарани. Нали ще ме накажа? Ще ви накажа. Е, така се ловят шарани. Нека. Аз се загубих, хапайте очета. Кажи. Ама скоро не ми се случва. Чакай, ела тука, бе. Къде да? Хапай се. Ела тука, бе. Чай да се измиеш, ще взема някой. Кока-кола има. Чакай да не мога да снимам, бе. Мога да снимаш, бе, човек. Ела тука, бе. Абе, гледай го. Ела тука, бе. Аз съм бял. Той се скрива да е пак по същия начин, бе. Къде ще се скри? Туалетната влезе, бе. Ела тука. Ела тука, бе. Абе, дед. Ела тука, бе. Защо бягаш, бе? И какво бе, ще спуснахте? Изпуснах ми... Той Данчо не беше, бе. Кой Данчо, бе? А ти с кой игра последно? Не, не бе, Данчо. Ицо. Абе, Какво? с директора ли игра? Махни телефон. С господин Пихлиманов ли игра? Да. А, така. И играхте много добре. Перфектно бяхме. Перфектни и паднахте. И ги стърва. Майсторе ще ги бие другия път. Ще ги смачка.